Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Rise the Dead. Тази игра я открих съвсем случайно и ми се стори доста интересна. Тя е експериментална игра, понеже трябва да експериментираме с зомбита. Като има клетки и може да поставяме различни пошени, глупости и така. Както виждате има шокгън, телепортер, скенер и бластер. Съвсем мога да пикъпваме айтеми. И защо мишката ми се вижда така? Честно, това моля го пикъпна, защо не мога ги пикъп... Ау! Добре. Някакви пошени. Калоринг. Вайвал. Тия тук са зомби блъд. Прекрасно. Имаме зомби кръв. Значи две беше телепортера. What? Със три ни е скенера. Уууу, зомби хед, да. Това какво ще го даде? Бас, това не мога да сканира, бе. Трябва ни нещо, с което бластер. А, така. Да убием зомбитата. Оу, вълчо! Брато, трябва да умреш. А, така. Ето го. Use to capture dead zombies. Така. Значи, с тях. Със и това нещо. Ох, аз му хвърлих някакъв potion! А това е за боята. Леле мале. Къде го телепортнах? Добре, сега го телепортирах някъде. Но къде ли го телепортирах? А, би трябвало да е в мен. Уау! Ето го! Name India! Върклак! Години 7! Килограми 15! А това време защо изтича? Какво стара, ако изтича времето? Той умря! Защо така? Ще плачем така. Какво е тук? Имаме град. What the fuck, мале. А ние в момента сме запутали в лабораторията. Добре, това е нищо. Плодове, глупости. Я да вземем, бе. Трябва да ги храним все пак. Оха! Далеч, далеч, тиквенник! Сто далеч! Така! Бързо! Да ги оставим, имам две зомбита в себе си! Ами двете не мога да ги поставя, не. Значи мъмито. Я да видим. Как да му вкарам храница на тоз пич? Изтече му времето, фак. Аля, аз това може да си го мърдам, къде си искам, бе? Ооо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 
ги... Не мога да разбера как да им го дам. Интересно. Охо. Ето, тук вече могат да се хранят. Аха. Добре. Ще разучим играта. Чакай само. Така. Я. Ама тук ми трябват живи. Аз как ги пусна живи, като те умират. Интересно. А! Нище? Ами ако го заловя живо това чудо? Не! Шок! Не искам да те убивам! Зомби! Я да видим да го вкараме в тази клетка, така. Я стой. Колко години си бил? Ма ти си дърт! А сега, можеш ли да излезеш от тука?
Дали ще излезе? Зомби кил, не, вече е вътре. Ха-ха-ха-ха. Добре. Ми. Зомби блъд. Така, нека взем някакви други неща. Например, Клоун Поушън имаме. Ти направим клонинг. Не те оцелих. Леле, мале, мога да правим клонинги. Ами... Чайте. Ох, не. Ти си? Ох. Да, ще си направя цяла армия от зомбита. О, това ще бъде велико. 7 поушън имам такива. О, да, бейбе. Ами... Как мога обаче да те... Я. Искам да експериментирам с теб. Кам. Сега интересното е, че... Когато го поставя тук, не знам какво да го прави и умира. Не, Пътепенчо! Не! Хвърли боба. Еми... Ох, това беше... Верно, че пише експлодиращо... Ай... Трупчета. Бебета! Ужас! Ето тук стойте и си играйте. Ама аз го взех в мен. А, не ми трябва този буклук. Ма в някой... О, аз смених камерата. Как бе? А? Добре. Тук има някакви други неща. А, мога да си изкарам. Добре. Чайте да разучим контролите, то аз не съм ги разучил дори. А, откъде изкочи ме бастун? Леле, мале! What the fuck? Как ги правят тия трикчета, бе? Би, мами, глупости. Окей. Тук може да сменя музиката даже. Вау. Вау! Добре. Айде тука ги има глупостите. Дроп зомбис. О, фак, аз излязох без дискъм. Найс! И сега всичко ми е на ново. Не! Моите другарчета ги няма там. Зомби теч. Окей, дайте да сменим картата да видим какво става навън, например. В The Town-а. Go! Да видим какво става отвън. Тук няма клетки обаче. Трябва да се справям. Само бой. Графиката иначе е яка. Стой са. Ела да те прибера. Къде да те закопая, бе, брат? Моля се влиза. Ноуп. И дъз... Аз ги на... What the fuck? Наелектризира ги повече, и те нищо не им става. Лел. Защо не ви става нищо? Мале, 101 години. Защо има толкова дърто зомби? Не знам обаче, тия зомбите са много нагли. Торче не ми дава да ги телепортна. Торче не им правя нищо с това нещо. А трябва да ги шибаме и така. Пък и те не умират дори. Много нагли, нали? Я да видим. Тук моля да отворим вратата. А, те, бебета, я. А,
на 6 годинки, леле мале. Ми дечко, какво да кажа? Айде, дечко се спомина. Изпотрепах ги. Зомби билет, добре, тая кръв как да я разкарам от тука? Искам да я махна, не мога. Той не че има само няколко... Оу, пак почек да дропвам зомбита. С хикса. Ох, ама тия са живи! Оле боже! Мислях, че са умрели, пускам. Или тия са отпреди били. Нямам никаква идея. Ама са на колко години? 37, добре. О! 51. Майкъл! Майки! Добре, шоу! Футвъдното! Добре! Пишеше, че може да се експериментира с играта. И то по доста начини, да се крафтват по-уша няма бала. Проблемът е, че нещо мене не ме бива в това. Не мога да оцеля комбинацията. Защо така? Я. Какво трябва да направя, за да вкарам шибан поушън тук? Ау, той мина през... През това ми... Не. Добре де. Първият път мина. О! Дали така няма да стане работата? Revival Potion, окей. Така да видим сега. Дум, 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 дум. Айде, Werewolf-че, идвай. Ще се опитам да го съживя. He's alive! Motherfucking bitch! Yes! Yes! Той е жив! Cowering! А, деца. Се опитам да го цветя. Ооо! Е, не мога повече. Не мога, брато. Стига шиба да е! Това какво е? Лъв! Сладурче, слушай там. Моля ти докарам приятелче. Яйм. Клоун. А така вътре дали мога те клонирам? Не знам, май не. Бум. О, бебе! Чай са, ела тук. Явно заради това е направено нова. Оу, добре. Ай са. Бебе върколачета. А, сладурско. Тук мога да насъдя нещо. Леле мале. Зомби хет. Искам да я махна тази зомби хет. Я. Ох. Така убивам. Зомби блъдъ. Това зомби блъдче ми трябва за някъде. Само че не знам за къде. Явно всяко нещо си има място, ама... Тук са двете вълченца. Оня там си седи. Revival Potion-и. Не ми трябва там. Не, това не ми трябва също. Това какво е? Я. Keep calm. Окей, се там. Е, това не може да меля. Тук имаме плодове. Които обаче не знам защо са ми. Тук мога да гледам на камерите. Не знам защо са ми тия плодове, като реално... Те тия май не се хранят, леле мале. Но все тази играта е в алфа билд, така че има още доста на къде да се поразвива. И мисля, че ще стане мега яка, което така добавят още други пустини да се експериментират. Та пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, лайк, така мога да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал. Здравейте, всеки ден. Бори, че гледахте, бай бай!